правя кашкавал сирена, никога не съм правил. От сега И тя ли се объркала тогава? Нещо не знам. За сирена никога не съм правил. Това ми е кашкавала, сега ще ти отрежа да виж как ще. Ама сирена не съм правил никога. Виж, такива са, дето правят 100 неща, не са сега един заболека, нали ти ясно, че не е и техника. Не, тъй като и докторите, естествено. Не, става просто, че един дето може 100 неща, нищо не може. Така че, то в мандрите имат проблем, че си имат майстор сиренар, майстор за кашкавал, майстор за кислото. Нищо не правят. Нищо не правят, човек. Там и трябва 100 човека, а ние по селата можем всичко. Не можем. Или можеш да правиш нещо, или не можеш, а се опитваш и с времето го надграждаш, или другия вариант е правя 100 неща. Добре, дайте пък ще кажете кой къде има и сирене, защото не е и дай. Тия сирена ги добре. Седел и шукал. Това е зрял, нали? Зряла, да. Колко много нямам, мерси. Даже точно усетиш, че е млеко, че то си мериш на млеко. Ма тук ли си ги правите? Сирене не съм правил никога. Сирене има си рекол, ма виж сега, тия сирена, дето ти ги предлагат, това са временни, аз затова не съм се ангажирал и не съм и... И аз, в смисъл, това временно сирене, дето ако си вземеш една кофичка и след 20 дена ще почва да или да се смие, или да шукне. Защото тия рецепти селски са за сирене, което временно, разбираш ли? Добре, дето, нали, като зрее, точно това е технологията старата и като зрее, то си става с години седи. Ама то преди имало по всеко село, имало мандра и хората са знаели, а сега всичките тия мандри работят ценово и за да дойде ниска цена, нали, смисъл не на себестойност, но за да може да покрие. Ако има кашкавал на 30 лева, да кажем, нали, примерно 25 истински, примерно да кажем, има на 10-12 лева, тия почват хората си взимат, то други го избегват и тия мандрите, за да докарат цена, за да могат продават. Колко произвеждаш? Примерно за една седмица колко можеш да направиш кашкавал? Тия не мислиш, ще иска да си вземе ли? Що не иска? Защото цената, само когато млекото не е като на тия, аз кашкавал, той го правя 18 лева. Това варианта... че 18 лева, окей бе. Окей, тия повече случаи имат кашкавали такива, дето са водят пицарини, не знам. Значи този кашкавал мога да го, без панировка, мога да го пържа на скар. За това говориме. Точно за това, че то си личи просто... Повече не ги харесва ценово, не ги харесва така, че... Това си е технология, дето си била преди по мандрите, това си е мандраджейски, само че е правене ръчно. Това ето пишат ръчен кашкавал. Това така. Ти представяш в една мандра, да кажем 5 или 10 тона млеко, това кой ще го меси, това на ръка, кой ще го меси? За машини се правят, никой не меси на ръка. Как го пишат ръчномесен? Кажи го пишат ръчномесен. Вземи си едно кило, пробвайте си го дава. Да, ще взема. Дай ми задължително, аз за това съм дошла, ще взема. Тя ще го пробва, но въпрос е, какво количество можеш да произведеш за една седмица? Защото тя всяка седмица, тя не взима за напред. Не да й харесва, ще дам телефон, по се разберем сега. Всяка седмица. За Народен Петко да приказваме. Да, ти ще ми дадеш, защото аз няма да идвам пак напред-назад. Не може да ни хареса, ще кажа, това ми риша много. Знаеш колко има такива от града, вика бе много хубаво. Овче не харесва там, да, само крава. Децата ми го мирисало и на млеко, ами на как да едно цвете в магазина, щом не ме рише, това е изкуствено. Добре, дай ми 18 ли каза? Ама аз нямам, имам 50 на цяло. Имаш. Дай ми и ми дай контакти, някакъв телефон, нещо. Ето, че аз пък тръгнах така. Извинявам. 18, 20, 30, 50. Мерси. Дай ми сега. Стига да й хареса. Ако истински ще й хареса. Не, то се усеща, между другото. Дай ми някакъв телефон, запиши ми някъде. Има телефон. На твоя телефон да го зачаш, ти го кажа. Чакай, стой. Стой. 0877 000 Опа, 000. 430. 430. Как се казваш? Ани. Да.
по принцип с Ангел, ама като почнат господин Ангелов и я знам, че сега дали е за ток, за нещо друго и така, че те така в района си ме знаят, нали? От дете добре. си... Освен кашкавал? Нищо. Само кашкавал, добре. На 18 лева. Мога да направя 18 лева. Кои хареса? Ама аз съм пускал извари, ама ти извари, виж, изварата най-малко рана. То кашкавал, ако седи 6 месеца, да кажем, или 8, сирената, ако седи половин година, та извара, ако утре се наде, други денка. Ще и каже, аз мога да взема млеко от някой приятел и да направя. Не е проблем, стига да й хареса това, дето мога да правя.